Направете грозно изкуство. Това е задачата ми за днес. Всъщност да правиш грозно изкуство е изключително освобождаващо, защото много често като творци сме фокусирани в резултата. Сега днес трябва да нарисувам еди какво си и трябва да бъде точно такова, каквото хората си го представят. Дори много често дори не е свързано с това какво ние си представяме като самите в главите си, въпреки че и това понякога е проблем, нали, че не се получава точно това, което си представяш, но всъщност доста често и се фокусираме върху това, какво другите си представят, че трябва да видят. Примерно, трябва да нарисувам цвете. Това цвете, ако не е реалистично точно така, както изглежда цветето, което е пред мен, или цветето, което гледам като референция, или цветето, което някога съм виждал, веднага почваме да се самообвиняваме, че не сме достатъчно добри, че това въобще не е изкуство, че не можем въобще да правиме нещата както трябва. И всъщност това е урока, който днеска искам да науча. И дори не да науча вас, а да науча по-скоро себе си. Защото понякога трябва да се впуснеш и да си кажеш, окей, днес ще нарисувам каквото и да е, ако ще и да е грозно. Даже ще се опитам нарочно да е грозно. То няма как да стане грозно. Това е все едно да кажете, че има грозно дърво. Ако нещо е излязло от вас, от четката ви, да, може да не е точно такова, каквото сте си го представили, и да има разлика между това, което сте си представили, но то е уникално само по себе си вече. И вече не е грозно, защото е неповторимо. Всъщност, когато си позволим да правиме грозно изкуство или просто да мацаме по листа, се случват няколко много важни неща. Едно от нещата е, че първо се научаваме на някакви основни техники. Какво ще стане сега, ако сложа точно този цвят на точно това място и го смеся с този другия цвят? Добре, тук се размаза. Може би ползвах прекалено много вода. Може би не ползвах достатъчно пигмент, не ползвах достатъчно боя върху четката. Всичко това е нещо, което ни учи. И всъщност, когато правим грозно изкуство, това е основното, което се случва. Учим се на това изобщо да правим някакво изкуство. Каквото и да е това. Какво ще стане, ако не изчакам да изсъхнат боите? Най-вероятно ще се смесят по кофти начин. Ще знам следващия път да не смесвам веднага боите, а да изчакам да изсъхне или да намеря начин да изсъхне. Например, да попия с хартия. Но когато попия с хартия, тя ми взима от боята. Или пък да го изсуша с сушвара. Не, когато изсуша с сушвара, боята тръгна в някаква странна посока, защото използвах прекалено силна струя на сушвара. Всичко това ми се е случвало. Всичко това може би ще ви се случи и на вас. Пробвайте! Всъщност, може да откриете, че страшно много се кефите да слагате боя по листа и после да я духате с сушвара и това да прави някакви странни готини форми. И това да е вашето нещо. Защо трябва да правите изкуството такова, каквото хората очакват да бъде? Направете го такова, каквото на вас самите ви е хубаво. Да, определено това е нещото, което искам да дам като послание. И затова реших днес да ви направя и такова по-дълго видео. Не знам изобщо дали някой ще го гледа. Дано. Но експериментирайте, защото никой не се е родил научен. Това също е доста важен урок. Когато се опитвате да прохождате и падате, никой не ви се подиграва, че не ходите като другите хора. Нали трябва да проходите от някъде. Същото е с рисуването, с писането, с каквото и да се захванете, винаги ще имате момент, в който ще бъдете начинаещ. Позволете си да бъдете начинаещ. Дори най-хубаво е, ако успеете да се умеете да се забавлявате, докато сте начинаещ. И да си кажете, ето днес ще бъда начинаещ и ще мацам. Днес ще бъда начинаещ и просто ще напиша 100 думи и те ще звучат като някакъв дневник, а не като разказа, който искам да напиша. Но няма значение. Важното е, че сте направили стъпка в посоката, в която искате да бъдете. И тази малка стъпка, дори след нея да следва падане, е стъпка.
Това е част от процеса. И всъщност, ако ще откриете, че много по-яко е да се забавляваш, отколкото да се самообвиняваш, че нещо не било такова или онакова, каквото може би някой очаква от вас да бъде, или вие самите очаквате от себе си да бъде. Защото да си признаем, колкото и да са ужасни критиците на това, което правим, всъщност най-големия ни критик оставаме всъщност самите ние. Ние сме си най-големите критици. Защото винаги можеш да кажеш на Данчо от Севлиево, че всъщност въобще не ти пука за неговото мнение и че той, че ти е казал, че рисунката ти е грозна, не ти пука. Въпросът е, че ти поглеждаш своята си рисунка, която сам си направил и би трябвало да си се забавлявал, като си я правил, я поглеждаш и си казваш: о не, на мен не ми харесва, тази рисунка е грозна. И за да се отървете от това, че някоя рисунка може би няма да се получи като това, което искате, седнете един ден и направете сами за себе си едно грозно изкуство. Ей така, кажете си: днес ще правя грозно изкуство. И когато е умишлено и е нарочно, целият товар от очакванията просто пада. И честно казано, ето това, което нарисувах днес, вчера всъщност, е нещо, което много ми харесва. И дори го използвах за фон на своя видео, защото си казах: това ще бъде много як фон на видео. Така че, реално, аз си харесах рисунката. Въпреки че седнах с идеята: това ще бъде мацаница. Това ще бъде грозно изкуство. Напишете ми в коментар дали подобен тип видеа ви харесват, с по-бавно рисуване и повече говорене по въпроса за изкуството и творението като цяло. И така, ще се радвам, ако ви харесват. Ако не ви харесват, не знам, може би ще ги направя пак. До скоро. Това е крайният резултат. Ще пусне по-бързо.